Да го спаси. Оле, гледай. 1 метър шаран. Не, къде се бъде? Не, тук. Затворено, нали? Видя ли рибата? Леко да ни щупи въдицата, дърпай го напред. Я, лама въдите ми се бъде. Видя ли? Виж го. Горкото. Браво. Горкия. Дявол ще се пиши той, а? Видя ли рибата? И както едно. Умря. Ива. Умра. Мале, към голям. Умра. Мама умра. Умря ли? Видя ли? Мави чукиса. Мави чукиса. Снимаме се на видео. Снимаме се на видео. Всичко снимахме. Вземи го, дигни го. Видя ли? Мале. Браво. Видя ли рибата? Мамо. Браво. Хайде, тук да направим малко снимки сега. Аз искам да видя. Сега ще дойде всичкото, бе. Като делфини са, аз ги гледам там 4-5. Има още. Я да видим Роберта. Има и Роберта, Тати, да видим. Дай да видим. Чакай, бе, тати, снимам го. Я го гледай какъв е голям шар. 1 метър шаран. Тати, искам да видим. Снимай го и бе, Роберта. Тати, искам да видим. Искам да видим. И там в това. Вляво, отляво. Искам да видим. Искам да видим. Снимай го мъчката, не. Искам Как гледа? да видим. Снимай го. Искам да видим, тати. Искам да видим. Чакай.